Здравейте хора, аз съм Фикси. Днес ще ви покажем един ролер костер, който направихме преди малко. Знаете, че по път ще има едни скрити звезди? Скрити. Които ще троват всеки по пътя си. Мерси, Аз айде. Огмо? Абе, те ще видят имената хората, айде. Я, пускаме се. Ама Благма, Благма, Благма. Трябва да измислят някакъв пастет Огмо. Да, това беше Богмо. Да. Взимам си TNT. Богмо, накрая на клипа ще се фърлиш от покрива. Богмо не оцели два пъти. Аре сега те. Сами дай Майнкарта, като си толкова смея. Благма, ти си глапак. Дай Майнкарта, бе. Благма, ти си глапак. Дай ми Майнкарта, гейм. Ето. Сега се не целя, бе, Благмо. Ти си ти веднъж. Добре, айде, господин аз. Снимай ти Богмо. Колко стрели имаш? Богмо го снимахме 100 пъти. Да. Момент, сега как се спускаме. Бе, давай майната си, бе. Богмо, ще снима. Майка ти е, стига. Абе, стига, мангал. Идиот. Не. Дай си ми Майнкарта. Аре, бе, то ми фърли Майнкарта. Ето тук вътре ставам. Аз се спасих. Снимай. Не. Вари майната си. Я. Стрели. Няма да успееш да ни оцелиш 100 път, защото аз съм натиснал W-то и няма да успееш да ме хванеш. Я. И сега драги господа, Бог не може да ме оцели. Я. Нека видим. Я. Ами да, не можа. Спечелихме, дете яд. Аз съм с пличката. Бързо на влакчета. Дай се сдадох. Откраднах на Бог му Майнкарта. И какво ми дреми? Аз го направих. Имам TNT, ще го сложа. TNT ли имаш? Я дай TNT-то. Да направя TNT Майнкарт. Дай. Ще имаме TNT Майнкарта, бе. Я напали TNT-то. Оп, дай. Аре дай TNT-то, бе, Бог му. Запали го. Не жив, глупако. Абе, дай ми TNT-то, бе. Добре, дам го. И няма да ни хванеш живи. Я цепи. Спиги. Ами цепни ме. Цепи. Не си газа. Много си зле с лъка, момченце. Не, чупи си сам Майнкарта. Успех. Опа, то смеч ми го разтакова. Бляг му циганина. Запусне. Сета. Това може сега трябва да се скачва. Аз слизам пеша, като някакъв... Видя ли ме до тебе как паднах, човек? Бляг му циганина. Слезем. Човек! Може да ми вземеш айтемите? Аз съм по пътя. Бляг му пристани, защото ще те погна в скайп. Бог му! Момента да играе дай аз. тъпа, Макс Бог му! играе. А знаете. Бог му, Кажи дай! на Макс да ти даде. Бог му, дай тъпа, бе! Макс, дай. Не. Бог му, дай тъпа, искам си взема Не, айтеми. тъбик ми е. Искам си взема... О, май гад. Къде е то? Геймкрафта, дай тъпа. Ти ме подмина, бе. Дай на мен, бе. Гейм, дай. Искам да. Окей. Долу са ми айтемите за това. Гледай го, то горе. Те са, бе. Вземи се Майнкарт, слезай. Няма да ни фанеш живи, Бог му! Аха, да видим. Изусен като културата. Към края да идете, бе. Моля те. Няма да ни цепнеш. Брам. Няма да ни цепнеш. Дръж се, Маци. Брам. Пристигна. Оп! Да видим Айтемите ми! следващия път какво ще стане. Пич, айтемите ми! Аре! Тъп Майнкарт. Къде са ми айтемите? Не! Къде са ми айтемите?
си имам на идея, че това тата ще умре скоро. Друга седмица почти стигнахме в болницата. Фъфла, бабуце. Човек, наистина ще те блокна, пристани. Фъфла, момце. Лайно. Ох, сте И мен фъфла, съм бе. приклеят той. Мен си пристане, че. Кажи му да пристане. Пристане пък. Сега ще бъде. Отвори. Стига, бе. Намерих някакви айтеми. Не е в етап. Бяха мои. Не съм намерен. Опа. Мустак! Празнах в О, твой. да, забравих, че ти не ми е лък от моя. Да, хора, това беше всичко. Това беше ролеркостера. Знам, че е мъничък, но пак е як. И блог му е го пак това. Да. И Ген кара стара го пак. И искам някакъв епичен финал, така че геймела. Къде? Горе. Добре. Ще самета ми. Не се замятаме. Аз съм гледам. На F5 съм аз. Изчакай. Да се остане щата. Да самятнем. Като добри лайнари. Аре, Мария, какво? Илай тук. Хайде. 3, 2, 1. Да самятнем!